първите две седмици на юни, две трети от българите смятат, че изходът от референдума по-скоро няма да повлияе на живота им. Само една десета са на противоположно мнение, останалите се затрудняват да дадат отговор. В отговорите на този въпрос личи и не особено високата степен на заинтересованост по темата, продиктувана от нейната закономерна сложност. Всеки изминал ден обаче интересът към случващото се във Великобритания ще става по-чувствителен. По традиция, имиджът на Европейския съюз остава силно положителен в очите на българите, за разлика от този на българските институции. Оказва се обаче, че дори и образът на съюза в очите на сънародниците ни не е застрахован срещу предизвикателства. През юни 48% изказва доверие, а 38% недоверие в общността. Останалите се колебаят. В последните месеци подобни стойности не са рядкост, отчитат от Галъп. Само до преди няколко месеца картината е по-благоприятна, сочат данните им. Доверието се е движило около 60%, а недоверието рядко достигало 30%.